Тишина. 3, 2, 1, начало. Ще го кажа с прости думи. Здравейте, аз съм Преслава. Предизвикваш гордостта ми. Много важно, коя си. И въпрос е на минути. А те пригледам. Да я срещна в очите. Почваме. Ще изкочи лудата. Лудата дойде. Ще мачкаш ли сърцето ми? Пробваш се спри се мъжае. Се мува и устните ми, кожата ми, всичко. Не умря за нашето любов. Тебе не отказвам. Бих казала, че съм родена под щастлива звезда. Имам възможността да работя това, което обичам, да пея. И разбира се, да се издържам от това, както и близките ми. Не знам, това изтъкване, колко награди сме взели и така нататък, никога няма да ме чуеш да говоря по този начин. Оценявам това, че хората са ме оценили. Аз пея, откакто се помня, гласа на майка ми се е прородил в мен, защото тя не е имала възможността да се занимава с музика. Винаги ми е разказвала как се е молила и всяка вечер проронвала по една сълза да има дъщеря, която да може да пее и да осъществи нейната мечта. Всъщност в момента сме две и надуваме главата. Аз съм прекарвала доста от времето си като малка в детството с баща ми, понеже баща ми е шофьор на камион и аз си представях как като порасна ще стана, нали, аз шофьор на камион. Друго желание от малка, нали, беше да стана актриса. Приятно ми е да ви се представя. Гамео, ваш покорен слуга. Присията. Дайте ми любовна роля, мога да изиграя. В това не се съмнявайте. Обичам да се събирам с приятели, да се забавляваме. Винаги съм казвала, че повече се разбирам с мъже. Може да видиш много мъже в компанията ми, които са ми наистина истински приятели. Покрай работата ми съм имала шанса да обикалям къде ли не и никога не съм се вълнувала от забележителности, колкото на емоцията от хората. Интересно ми е да ми разказват, да изживея нещо с тях. Това ми остава по-така траен спомен и повече ме зарежда. Гледала съм предаването до сега като зрител и много пъти съм подскачала на дивана и аз и съм си викала, не, това ще го направя по-добре. Любопитна съм, интересно ми е, свеж въздух за мен. Всичките ми приятели казват, че най-хубавото ми качество е самоиронията. То е едно интервю с моя речник. Аз съм по отговорите кратко, точно и ясно. Аз мисля, че нямам проблем с образите. В смисъл, дали ще ме се подиграват или не. Даже си мисля, че по-големия проблем ще бъде аз сама да не излезна и да клекна от смях на сцената и да не мога да си изиграя ролята. Остан тук, бе! Това ли е сценария, бе? А? Ще ми бъде труден целият грим, маски и така нататък, защото имам и лека клаустрофобия. Каква танцорка съм! Аз съм с двата леви просто. Желание голямо имам, обаче изобщо не мога да танцувам. Лесното беше до сега. Кога трябва да го натисна? Страх ме е. Ами ако ми се падне нещо кофти от началото. Много ме е страх. Готова съм, натискам.